Ще разберем да видим, защото трябва да докара АТВ-то после. АТВ-то! Добре, хубаво. Мале, виж какво стана това от домата. На момчето първо. Сега ще ви дам чашки за това. Пара, внимавай. Не съм на 3 години. Не да го знам, бе. Аз ония ден си изгорих непцето. 3 дена ма боля после. От лаком долу. Иначе и ти не си на 3 години. Иначе аз не съм, да. На 15,5 съм за сега. С 108, дето го прави, се доближава. На 15,5 съм. Само бебето трябва да спът повече от нея. Това да спрях. Ето ви по една чашка за Елян. И ето ви и сол хуманитар ще ви дам, защото другата по-малко. Въобще не ти обръща никакво внимание. Изобщо не ме отразява. Нещо не се играе. Не си сипали си кафенце, бе? Да. Тя сега почна да се... Мен не ме снимай, аз на нищо не приличам сега. И прословутите специалитети на Майя. На Майя викам. По една виличка за Еляна да го разбъркате. Като си сложите сол. Как изстоят обаче?